Здравейте, уважаеми зрители! Днес е събота, 16 май и ако сега вие отваряте вашите телевизори, значи сте с предаването за история, култура и геополитика «Време е за Македония». Той е едно съвместна продукция на Македонски научен институт и на Национална телевизия България 24. Аз съм Коста Филипов, както винаги в събота и ще бъда посредник между вашето любопитство, уважаеми зрители и нашите гости в студиото. Започваме! Когато през седмицата, заедно с редактора на предаването Владимир Митов, уточнявахме какви да бъдат уводните думи на водещия днес, предвиждахме, пред, че от 13 май извредното положение, обявено във връзка с епидемията за коронавируса, ще бъде отменено и може би ще се намираме в нова ситуация, обществена, а може би и политическа. Обаче в времето, когато ние все още обсъждахме как да структурираме нашето предаване днес. Се появи ново решение на Министерския съвет, с което извареното положение премина в извънредна епидемиологична ситуация. Няма значение, това не е отменя отговорността на всички нас лично, да спазваме своята хигиена, да спазваме социална дистанция и всички от тези мерки, които е, извъреното епидемиологична ситуация предлага. Между прочим, неяснотата около последиците и около продълж, продължителността на епидемията с коронавируса стана причина в нашата югозападна съседка Република Северна Македония да не може да бъде фиксирана отново датата за провеждането на предсрочните парламентарни избори, отложени от 12 април. Лидерската среща на Лидерите на парламентарно представените партии в парламента в Скопие при президента Стела Пендаровски не успя да се договори за такава дата и беше взето решение в началото на следващата седмица отново да има среща, на която на основата на анализите и прогнозите на специализираните здравни институции в Република Северна Македония, все пак дата да бъде определена. Доколкото разбрахме от информациите, лидерът на Социал-демократическия съюз и доскорошен премьер Зоран Заев е предложил датата 14 юни, която е била отхвърлена от опозицията в лицето на ВМРО на Но така или иначе, така или иначе, там се събират отново да решат за изборната дата, но ние пък имаме повод, свързан с Република Северна Македония, който повод ни даде правото да покалим и нашия първи гост на студия. Това ще бъде доцент Ани Кочеве от Института за български язик при Българската академия на науките, с която ще разговаряме за една брошурка, наречена за официалния език на Република Северна Македония. После пак ще я покажа, да ви видите, уважаеми зрители, която беше представена на 7 май в сградата на Българската академия на науките, и която дава отговор или представя българското научно-експертно виждане по това, как да наричаме, най-общо казано, езика, на който се говори в Република Северна Мегитория. И се пише, разбира се. Вторият ни гост ще бъде Николай Борисов, с когото ще разговаряме за неговият авторски филм посветен на войволта стоян Малчанков. Сега ви предлагам да направим една пауза с един каш и да продължим с нашия първи гост. Така. Доцента Никочеве е в студиото. Приятно. Добре дошли. Имаме практика. Вие сте за първи път в нашето предаване и понеже имаме такава практика гостите да получават малко повече време да представят себе си пред нашите зрители, искам да кажете няколко думи, повече от това, което аз бих могъл да кажа за вас. Искате да направя една публична автобиография с други Пърчем, думи? едно но кратко си ви! Разбира да. се. Това, което казахте е най-важното. Аз работя в Института за български язик към Българска академия на науките в секцията за българска диалектология и лингвистична география. Което означава, че се занимаваме най-общо казано с описание на българските диалекти. Правим лингво-географски издания. Това означава диалектни карти, диалектни атласи, диалектни речници. Проучваме българските говори на различни езикови равнища. Аз лично се занимавам и с някои други. Въпроси, свързани с езика на български общности по света. Тоест на българската диаспора, за сега само новата, економическата, защото общо взето старите историческите са по-добре проучвани до този момент. И в последните години всъщност написах книгата за смесени език на генските българи. Това е първото лингвистично проучване на българска езикова общност на ново място в чужбина. Така, разбрахме се. Повода за това гостуване ваше в нашото студио. На предаването време за Македония е тази книжка. Не знам защо някои наричат брошурка, която се носи заглавите за официалния език на Република Северна Македония. Като гледам какъв е, колко е силен авторския състав на книжката, като гледам и научните консултанти, които са изписани, а пък и научния ръководител, член кореспондент на Българската академия на науките, професор доктор Васил Николов, ми се струва, че сме изправени пред едно силно ли да кажа, уникално издание. Много и... сериозно научно издание. Много сериозно научно издание, да. Тази книжка, уважаеми зрители, беше представена на 7 май, както вече ви казах, в. Централната сграда на Българската академия на науките. И между прочим, как ще се разпространява да почнем от там? Това, което със сигурност знаем е, че вече може да се открие в академичната книжарница, и то е съвсем естествено, защото изданието е на Бан, по-нататък ще дадем информация, когато тръгне и по книжарниците. Но аз ще се върна на умалителната форма книжка. Добре. Не за друго, разбира се, без особена ирония, но с оглед на дългата, в кавички, история на официалния език в Република Северна Македония, не бихме могли да се разпрострем по начина по който, ако пишем за историята и за настоящето на българският език. Знаете, това е ми... малко като 100 години немски хумор, нали? Знаете, да, това е да, най-тънката да. най най так... книжка. <laughs> Този формат на, на изданието, вече не знам как да, как да го нарека, този формат на изданието съобразени с динамиката на съвременността. Знаете, примерно ако е ориентирано към младите хора, те... Много не се задълбават в дълги текстове. Пък, доколкото знам, и една една от целевата група са българските политици. Примерно в Народното събрание. Не, не, така? Само, не само. Всъщност обема съвсем съзнателно е по-ограничен, именно поради тая причина. Българският съвременен читател е много пестелив. По отношение на времето, което влага в четене. И затова ние сме се постарали, въпреки че всички проблеми, които осветляваме тук, са строго научни, да ги преведем, така да се каже, за съвременния български читател. И по отношение на историята на българския язик, и по отношение на. Истината за имената в Македония, т.е. за топонимията и за книжовниците, българските книжовници през епохата на възраждането в Македония. И разбира се с повече факти за създаването на официалният език на днешна Северна Македония, защото там е заровено кучето. Знаете ли, аз доколкото имам впечатление от вашата работа, вие сте превържник по на новите форми технологични на общуване с масовата аудитория, като интернет и социалните мрежи. Това да, и съдържанието на книжката ще се появи ли там или вече може би се е появило? Вече Нямам представа. Вече се намира в PDF формат на сайта на Българска академия на науките. Mm -hmm. Така че всеки, който иска да отдели час, час и нещо за четене, би могъл да влезе на сайта на Българска академия на науките, достатъчно да изпише само Българска академия на науките и веднага ще има препратки, много лесно се стига до съдържанието на текста. Малко объркахме началото на нашия разговор. Аз иска да, да попитам кой е всъщност мотива, който накара Българската академия на науките да събере толкова авторитетен научен състав, и научни консултанти, за да подготви това издание. Вие си спомняте, че в края на миналата година се появи една повелба за македонски от язик. Това, това е харта за македонски от язик. Беше... Точно, Точно така. Да. В тази харта отново имаше доста неистини, както за създаването на македонски язик, така и за неговото далечно минало, което, което опира в праиндоевропейските корени. Така разбира се и за характера на Кирил Методиевият език, за цялата история на българския език всъщност, както и за съвременните български диалекти. Нещо още искам да кажа. От тази харта ние Избрахме, че в Македония, в Академията и вероятно в Института за македонски язик са защитили в ЮНЕСКО наследството на Божидар Видойски. Това е техен диалектолог, който прави карти и атласи и който упорито влиза в границите на България... И говори за македонски език и македонски диалекти през Пиринско, чак до Гоце Делчев. Една от големите му студии е за говорът на банско, за разложкия говор има студия, за невуркопския. И въобще за тези български диалекти, които ние по-нататък ще поясним какво, какво място вземат на българското езиково землище. Та те са обявени за македонски много добре си даваме сметка, че всичко това ще повлече, най-вероятно, да не съм права, след това и други претенции, които никак не са и в последно време за македонско мълцинство у нас. Даже ми мина през погледа някаква информация тези дни за проект, финансиран от европейски източници, поне така беше обявен в македонските така, медии. Доколко така. това е достоверно, аз не се неемам да твърдя, нито пък да застана твърдо за подобно становище, че 188 000 носители на македонски язик има в Пиринска Македония. Вероятно се обосновават с. Резултатите от двете преброявания в края на 40-те години, и първото и второто през 56-та година, когато горе-долу цифрата на македонци в България, Народна република България тогава, беше горе-долу сходна с тази, която вие казвате. Възможно е. Това са едни постоянни рефрени, които а, ние всички се надявахме, че в духа на новите времена, като че ли а, ще спрат. Или най-малкото в духа на договор за добросъседство, но това си продължава. Въпреки, че там изрично а, българската страна е пояснила, както и по-късно в рамковата а, позиция, а, че не може и да става дума за подобни териториални претенции. Така както ние, независимо от факта, че осветляваме природата на официалният език в Република Северна Македония, не си позволяваме да предявяваме по отношение на нашите съседи. Така. Ние говорим за това, което е, е било в исторически план, за това, което се е случило през 1944 и 5-та година, но не, по никакъв начин не им диктуваме и не им казваме, вие сте българи или вие е, говорите или трябва да говорите на това, което ние ще ви кажем. Не, не им казваме. Ние казваме на целокупната общественост каква е истината, каква е природата. От татък как ще го етикетират те при Разбирам. тях, си е лично тяхна работа. Разбирам. Колко са авторите общо взето? Да не ги броя сега по имено тук. А, и аз а, не мога да кажа точното количество. Всички казва, че ли са количество? от Българската академия на науките? А, не. А, една част от авторите са от различни институти на Българската академия на науките. Разбира се на Института за български език, защото изданието да, е преди всичко лингвистично също така от Кирометодиевия център, както и от Института по история, но има колеги от Софийския университет, от Велико университет, професор Павлов е един от авторите и разбира се от Югозападния университет, защото да. това са, така да се каже, трите колоса на българистиката в национален план и в този смисъл е добре да се види, че всички ние сме обединени около една и съща теза. Вашата тема лична, Моята лична някъде тема да малко, да. <сък> е свързана именно с събитието от 1944-1945 година, т.е. начина по който се създава официално тази норма, която аз наричам вардарска прекодификация на българския книжовен език. И ако ми позволите, ще поясня какво Разбира имам се, предвид това, тук, в това. Само да кажа, че вие видях цитирате стенограмите на заседанията на езиковите комисии, които са създадени 44-45 година в Скопие. Те всичките са описани в ето това нещо. Това е фотокопия на книгата, която аз имах екземпляри, но ги раздадох на една моя колежка, която прави филм за Подменение език, така да се каже, Весела Смилец от Българската национална телевизия, на която баща ви, професор Кочев, много помогна и тя му е крайно задължена. Той участва там, доколкото има Участва там, доколкото има Да, имам, участва имам, там, де? разбира се. А, в този филм. А, така че, ето тук, всичко е събрано, откровенно, написано и човек, като се че чете внимателно, дори да не се взира толкова между редовете, му става ясно как създаден преднамерено а, с, от политически мотиви, от всеки други мотиви, е един език, който е трябвало да бъде променен, да не е български. Нали така? Точно така. Насила с способите на езиковото инженерство до, ня... да. до някаква степен. Но нека да кажа... Тега, за, ваш, за термина, който потребихте. Да, точно така. А, преди това да кажа, че а, поради факта, че България така и не постига националното си обединение в резултати на неуспешни войни и на миграция на населението, се получава така с българския език, че той е подложен не просто на една прекодификация, а на цели шест всъщност. И вардърската е просто една от многото прекодификации да. на български език. В Егейска Гърция има няколко. Последната най-пресната беше помашката. Има една прекодификация в Банат. Тя е много стара. Тя е възоснова на диалекти. Има и една през 30-те години в тогавашна съветска Украина, когато създават пролетарски език като контрапункт на българския буржуазен език в царство България. Но това не е толкова важно. Важното е нещо друго, което също искам да посоча. На Балканите общо взето почти всеки един език има повече от една форма. Гръцкия се говори в Гръция и в Кипър. Точно. Турския се говори в Турция в и в Кипър. Кипър. Да. Румънския се говори в Молдова и в Румъния. Албанския се говори и в Албания, и в Косово, че и в половин Македония. Точно така. От това не следва, че някоя от тези държави предявява кой знае какви претенции към съседната, чийто език говори, или че определя нейните жители като нещо по-различно. Тоест ние сме единствения случай, който имаме такава претенция една към друга, това България и Северна Македония. Ние даже нямаме претенции, аз не виждам колко страшно е това да кажеш ти, че говориш или че историята на кой език е българска? Още повече, че български език не е случайен език. Разбира се, Шепак. че не е случайен език, за разлика от uh, техните твърдения, че му търсят корените едва ли не в античността. Знаете ли колко ми беше смешно преди години, когато работих в uh, Скопия като кореспондент на български медии, един професор, не лингвист, Томе Саздовски, запомнял съм името, uh, от uh, там, техническия факултет на Скопския университет, изведнъж дойде от някъде и каза, аз разчетох средната част на камъка на Розета, който е древен македонски език, чието наследник сега е съвременния македонски език. Това са абсолютна пълна глупост. И там се диражираше като някакво изключително откритие, за да покаже ли на българите, че нашия техният език има по-стари корени от българският българския език. Е, такива ни фантасмагори, и митологии, и друг... митове така и така. Е. И другия ние си ги спомням, даже вие сигурно ще ме коригирате, защото най-вероятно сте бил по това време там. А, когато те търсиха някакви хунзийски роднини в Пакистан. Намериха ги. Намериха ги Докарах някакъв и, хунзийски и, и някакъв принц крал. беше. Да, да, принц беше то... дошъл, те дадоха му а, земя да си отглежда, да си направи ферма, да отглежда крави и така нататък. Корените, това са били корените на някогашните войници на Александър Македонски, които във своите походи към Индия, една част там останали. причина са там, да. Няма, няма в науката сигурно доказателство за това, но те си вярват. Не знам защо. Или иска да си вярват. Знаете ли, напоследък тия дни точно, дали е било по повод на този наш спор, на тази наша дружеска закачка да. с колегите от АТАК, прочетох мнението на един от политолозите от университета Джон Хопкинс, Даниел Сървър, да. който казва най-големи проблеми с своята идентичност. Своите идентичност в нея. Да, да, и те се борят най-сериозно за нея. Точно така. Та Веднага се сетих за нашата а... история. Аз ще помоля колегите от студиото да покажат, ако е възможно, картата с вашите диалекти. Това ли е тя? Това е картата с нашите диалекти. Нашите диалекти, българските е в... А, да. Така е. Това е последната карта на диалектната делитба на български език. Тук аз съм имала възможност многократно да кажа, че става дума за езикови граници, а не за политически. Защото сами виждате, че това е български езиков континуум. Т.е. историко-географското ни землище, mm -hmm. което обхваща Мизия, Тракия и Македония. Една част от земите губим още по време на Руско-Турската освободителна война. В когато се прави една размяна на територии. В Сърбия по Моравието, западните покранини влизат на тази карта. Естествено, там имаме официално признато мълцинство, но друг е въпрос какво е отношението към него. Разбира се, Барадърска Македония, Егейска Македония, Западна Тракия, Източна Тракия. Това е старото историко-географското българско землище. И тия цветове също имат определена символика с топлите цветове в червената гама и близките до нея, mm -hmm. а, ние сме отбелязали най-архаичните български говори, тези, кои... които са най-близко до старобългарското състояние, които все още пазят я остатъци от падежи, я фонетичен изговор, както така. е разложения на зализъм в а, Солонско и така нататък. И виждате, чак там в най-югозападното кюше, в Корчанско, отново там се появява. светло синьо ли го виждаме? Ли... А, в зоната на синьото имаме отново червено. Аха, да. а, това е в който има следи от старите носови гласни и много широко е. И атовата гласна, там има широк гласеж, както в цяла източна България, в цялата източна част на българската езикова територия. Това малко парченце, което виждаме долу на югозапад, наистина Вие сте го установили на има много изследвания за накорченския говор. В това число и а, голяма част от тези изследвания не са правени от българи. Тоест те няма как да си изкривят ухото и да чуят да. нещо по-различно от това, което автетично може да, да се чуе. разбира се. Стоян някаква реакция вече има ли от е, другата страна? За по, това издание. Да, появи се една реакция на Института за македонски язик, в която те се втурнаха да обясняват кои са разликите между български и македонски, за да мотивират това, че той е посебен, отделен език. И аз няма да се впускам в отговори, защото не това е целта. Ние не водим този тип дискусия, защото нещата са много давна ясни. Но само ще ви дам един пример. Те твърдят, ето, например, съгласните при нас са затвърдели и това ни разграничава от български язик. Това е особеност чисто и само на македонски язик. Ами, тази карта, която аз ви показах, половината от българската езикова територия е са затвърдели съгласни. Има една а, опозиция Звуч, твърди меки съгласни в, на изток от Ятовия пояс и всичко на запад е със затвърдели съгласни. Има само 4 меки, 4 истински палата, линия ти еди. Цялата територия от река Дунав надолу до Солунско, западната част, всичко това, което не е само Македония, е със затвърдели съгласни. И разбира се, това, което много искам да подчертая тук, е когато говорим за Език, никога не бива да поставяме... Аз това искам да го повтарям: да го, да го повтарям, докато стигне съзнанието сега на всички. Да. А, не става дума за равенство между език и книжовен език. Езикът съдържа много компоненти, от които историята на езика е фундамент, разбира се, а историята е българска, включително и на официалния език днес на Република Северна Македония, защото. Кирил Методиевият език почива върху Солонския български говор, след което учениците му пристигат в някогашна България, създават две книжовни школи, Точно. които са на практика истински университети на средновековието. Развиват изключително сериозна писмена дейност. Български са училищата и по времето на възраждането. Като българи се афишират всички предродбеници, така се наричат възрожденците в възрожденци. Македония, само no. и само да не са възрожденци. Те пишат български граматики, така ги обозначават, правят сборници от български народни песни, които днес, за съжаление, в Македония се издават само като сборник народни песни или въобще етнонима е изчезнал. с българските народни песни на брати Миладинови. Един от многото. Един от многото, разбира се. Свидетел съм на това, когато гледам на словната страница, български няма. Точно така. Втория компонент са диалектите, Видяхме на диалектната Видяхме карта. На картата, да. Единството на български язик е и по отношение на неговите диалекти, и тогава чак идва книжовната норма, която е, както аз казах, прекодифициран български да. език. Да, той има собствена история от 1945 година на там, но природата езиковецки не бихме могли да крием каква е всъщност. И като си заговорихме за фалшификации и манипулации, те, те са многобройни, цяла лавина и чудовищни, но а, за да разберат нашите зрители каква, до къде се стига. А, когато се правят македонските граматики, почти буквално се преписват българските а, и толкова много са бързали скопските кодификатори, че даже не са си направили труда да смените примерите. Любомир Андрейчин, ако се поставите с граматиката на Блажи Коневски, те са огледални нещата почти. Като така... Градската легенда в Скопия около Вардар гласи, че български език е Македонския, така наречен македонски език, е български написан на сръбска машина. Точно така. Това... Сърбизирането та, е генерално, така, генерално. в административните Така, понеже сме вече към края на нашето време за определено за нашия разговор. Знаете ли, мене, когато съм бил по някои телевизионни студия и са ми задавали директно въпроса, добре, сега кажете, има ли македонски язик? Задавам същия въпрос. Има ли македонски язик? Аз мисля, че има и възможност много пъти да ви отговоря. Има съвременна официална норма на Република Северна Македония, която се използва за писане, за медиите им, за научно обращение, за книги. Но природата на тази норма не бихме могли по никакъв начин да скрием, че е българска. Знаете ли, аз винаги съм отговарял, има някакъв език, и аз се чудя, толкова ли е в този спор, който върви от години, вие много добре знаете през границата, като воли топка, като тенис на маса си прехвърляме само становища, мнения и така нататък, толкова ли е трудно македонската лингвистика или лингвистиката, лингвистиката в Република Северна Македония да каже, да, ние вече 30, 40 и колко там, 70, 70. години, 70 години изграждаме един език, но той има българска основа. Той е на основата на български язик. Толкова ли е трудно това да се признае? Ами да, всъщност ето, мексикански език има ли, чилийски има ли, швейцарски има ли, австрийски има ли? Но има австрийци, швейцарци, чилийци, мексиканци, кубински. Точно, точно така. Много благодаря. Уважаеми зрители, доцент Ани Кочева от Института за български язик при Българската академия на науките. Повода беше тази Книга, това е научно издание, сериозно научно издание за официалния език на Република Северна Македония, но както виждате, разговаряхме по други теми, свързани с това има ли македонски език и какъв е неговия корен и неговата история. Благодаря ви много. Благодаря ви. Очаквам и пак в други, при други поводи. Аз мисля, че скоро ще имаме пак такива, защото от съм неуморими. А сега, уважаеми зрители, редовната рубрика Памет на подготвена и този път от нашия редактор Владимир Митов. Да го чуем и да го видим. Здравейте, уважаеми приятели, на предаването Време за Македония. Аз съм Владимир Митов, а вие сте с рубриката Памет. Днес ще ви предам една част от Словото, което Кузман Шепкарев произнася за светите равноапостолни братия Кирил и Методий. Поводът в днешния епизод Памет да избера Кирил и Методий, разбира се, е месец май. Когато в България и Македония на датите 11 и 24 май се славят двамата братя. Слушайте да ви Днес всички българославянски народ търчат с толкова радост, за да празнуват свещения празник на народните ни просветители и равноапостоли, нашите съотечественици, солонските два братя, свети Кирила и Методия, които покръстили си я и просветили българите. И наистина, какво друго по-свято може да биде за нас от празнуването на паметта на уния свят и мъжия, кои си я били главна причина, за да бидиме ние днес причастници на всичките блажества, които християнството обещава. Какво друго по-важно за нас, освен празника на уния славни наши мъжи, които ни си оставили книга, за да се молиме Богу днес и за да се просвещаваме? Какво друго по за почитание, освен паметта на уния велики български мъже, кои в древност ни са подали ръка, за да ни изведат от темнотата на заблужденото поганство и да ни поставят в реда на благочестивите християнски народи? Заради това всички ние, българите, сме длъжни да празнуваме днес с радост, веселие и почест и да тържествуваме колко е възможно с по-голен възторг на овой народен наш празник, който ни наумува длъжности както свещени, така и народни. В житието на нашите равноапостоли ние ще намерим всичко това, което требува да вършим за нашето душе спасение и всичко онова, което требува да желаеме и изпълняваме усърдно за народното благополучие и доброденствие. Понеже животът на нашите просветители е пълен с добродетелни и богоугодни дела, то всякой от нас би бил любопитен да чуе във кратце нихното житие. Затова, ако имате търпение, дозволите ми да кажа. Свети Кирил и Методий са родени от родители благочестиви българи в Соло. Още от детството си показали голема ревност към науката и мъдростта нихни знаменити отец на име Лъв Страхота, сенатор на Византийската империя, желаящи образованието на добрите си чеда, изпратил ги на учения в Цариград. Двамата солонски братя се отличиха най-добре в науката и мъдростта. И Константин, който после в монашеството си я нарече Кирил, заслужи справедливо почетното имя философ. Техното дълбоко учение им приготвяше славно поприще в империята, и им обещаваше високи чинове и титли. Но засладени от християнското учение, се решиха да посветят живота си в монашество, с намерение, вижда се, да бъдат полезни на народа си, когато ти неверно с яло си гледали да живеят в несвестно язичество. Без да се впущам в подробности на местните славни и богоугодни дела, сторани както в България, така и в други славянски страни, како в Чехия, и в Моравия, и другаде за да заключа на късо житието им. ке кажа, че свети свети Кирил и Методия по некоя причина се призоваха и към се вижда, за да представят пред тогашния началник на Църквата Христова преведеното на български язик светописание. Нашите просветители заедно с пред тях си ученици, охридските свети Клименда, Наума, Горазда, Ангелария и Сава, пойдоха в Рим, гдето свети Кирил почина свято през 877 година. А по стари Методий си е възведен на чин епископ Муравийски, който, гоним от германското духовенство, биде принуден да остави Муравия и да се възвърне в отечеството си България. Заедно с гореречените ученици, светите седмочислени. Чудесно и този път рубриката Памет на Владимир Митов с необходимата доза патос и с богата иллюстрация. Браво! Благодаря на Владимир Митов. А ние продължаваме с нашия втори гост в студиото днес, уважаеми зрители. Това е Николай Борисов. Добър ден на вас и вашите Добър <съща> зрители. си как да го представя, но за да спазиме традицията, в началото на нашето предаване дадох думата на нашата гостенка доцент Ани Кочева, която е за първи път влиза в нашото студио. Сега и вие за първи път сте тук. Да се представите с две-три думи, за да може да продължим нашия разговор напред. Снемам от себе си тази отговорност. <съща> тази отговорност, <съща> да. Благодаря за което че поемам аз отговорността. Както споменахте, Николай Борисов се казвам. Преподавах няколко години по история в, в Костим Род. История съм завършил чак да се нарека историк, имам още доста а, път да се извърви и в момента съм заместник областен управител на, на Софийска област. Чудесно. Вероятно, ръководите э, в МРО в Костен Ром, Да, да, да си и председател да. на МРО в Костен Чудесно. Брат. Сега, э, повода да разговаряме днес тук в студиото е документалният филм, посветен на воеволата Стоян Малчанков. Да. Нали така? Да. Э, защо точно Стоян Малчанков избрахте за, ваше, за... Филма. Имате някаква лична симпатия, привързаност към живота и делото на войводата, или нещо друго ви насочи към тази личност? Да кажем, че са няколко фактори, които да. така, цялата причина е комплексна. Връщам се малко назад в, в миналото, когато в Костни Мирот се запознах с внуци на, на войводата Стоян Малчанков, които живеят в Костни Мирот, едни прекрасни, разкошни хора. И по този начин аз научих за, за войводата Стоян Малчанков и чрез тях вече а, се провокира интереса към, а, към личността на, на Малчанков. И малко по малко започнах да, да се интересувам, а, да търся информация. Като от миналата година в края на миналата година исках да направим нещо по-запомнящо се по повод тази 100 годишния, която отбелязваме тази година. И така, значи, първият фактор е личното познанство с, с нуците, а другото нещо е, че за Стоян Малчанков той най-спокойно може да го наредим до големите войводи Тодор Александров, Даме Груев, с които лично се се е познавал, Пейо Яворов са, са били приятели, но тук малко ще се заигра и с името на Малчанков, неговата история премалчана. Има едно мълчание за, за Стоян Малчанков и точно това е целта да го из, да спреме с това мълчание за, за него, особено в тази 100 годишния в момента. Знаете ли, 100 годишния от смъртта да. така. Знаете ли... Покойният Христофор Завела, мой приятел, за който много съжалявам, че си отиде според мен рано от този свят, казваше, че една от мечтите му като творческа работа да, да направи а, алманах на всички войводи, участвали в, Македон... в борбите на... да. за национално освободение на българите в Македония и Оджинско. Не, беше ги изброил някъде 2742-ма воеводи. Всичките ги беше ката... с каталог, ги беше подготва само Сериозно. да ги издаде. Не можеше да намери издател, да. но така или е иначе имаше такава идея. Какво след смъртта му е станало с този каталог, mm -hmm. то, събран за воеводите, нямам представа, вероятно и Стоян Малчанков е и е бил, е бил да. е един от тези, които искал да представя в този алманах, така да, да се каже. Вие сте сценарист, така да се каже, или, или продуцент? Да, и... да. То с господин Вайло Шопски, с който съвместно правим продукцията, си разпределяме работата, така че всичко минава през, през нас. А... Казахте, че сте се запознали. Един от мотивите е бил запознанството с внуците да. на Стоян Малчанков. Те помогнаха ли ви няш... в с устни разкази с някакви документи, с някакви фотографии, с нещо, което да обогатите филма? А между прочим, уважаеми зрители, виждате э, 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 на екрана моменти от работата на филма, нали така е? Да, това? да, е? да точно от е. снимането на... Къде го филма? снимахте? Тук... Предварително искам да се извиня, само да не пропусна нещо, защото наистина доста работа, доста yeah. труд положихме, като разделихме работата по, по снимането на няколко пера, така да се каже. Започнахме в архиви. Търсим информация в архиви, разбира се. Архиви, библиотеки, музеи. Държавна агенция. Стори мисля, че на един от кадрите видях директора на Държавния архив, да, да, да. Миша Гру... да, Груев. Нали да. той беше? Мишен Груев, да, да, той ни помогна. Усъщи така сериозна подкрепа. Ни насочи към архивните единици, които заползваме. Да ползваме. Архива в Благове град, къща mm -hmm. музей Пел Явров в София, исторически музей Гоце Делчев, пак казвам да не изпусна нещо. Това е едната част институциите, които са. Другата част е наследниците включихме ги изключително активно а, наследниците и родствениците на, на Стоян Малчанко в, а, в, филма. Негови внуци, негови племеници. Като тук искам да отбележа един интересен факт а, в а, родния край на, на Малчанков, Гоце Делчев Неврокоп. А, Георги Малчанков, който носи неговата фамилия, той пък взе участие в клипа, който записахме, да. за който ще кажа малко по-късно. Така че той участва в клипа за, за неговия родственник, за, за А, Така как, че, как би се стори? Обикновено, когато става дума за а, потомците, които разказват за своите предци, винаги има малко така митология, малко повече да, да. така разминаване с историческите факти. Как би се. Сториха неговите, неговите потомци. По-скоро ли бяха до истината или и те живееха с някаква такава идили, идилична, романтична представа за своя Браво. дядо? Може да кажем, че много близо се движеха до, до историческата истина. Браво. Да, има ги е, едни разкази, нали, които са предавани е, от поколение на поколение през роднините, но е, за това пък... Е, Сравнихме, засяхохме нещата наистина с архивната работа и работа с документите, за да изчистим тези, тези леки отклонения. Нека така да ги кажем, защото, защото такива бяха. Не, това не е лошо. Аз не да, го казвам минуваем, като да, упрек, разбира да, се. Това е даже, дава продукция. известен цвят, така да се каже, на, на разказа, на, да. на наратива, който се развива във филма. А, да отбележим някои от основните моменти от живота и борбата на Стоян Малчанков, да, да кажете. Основното, разбира се, започвам с неговото раждане, село Скребътно тогава Неврокоп, mm -hmm. днеш, днешния гот се Делчев. Като за годината на, на неговото раждане, така има различни спорове, 1873 та та се споменава и пета, но тук пак стъпваме на историческите извори. Неговото свидетелство за учителска правоспособност, там е записана датата, годината 1873 година, роден в Скребътно учил там, по-късно учил в, в Серес. Интересното е, че църковното настоятелство в село Скребатно, спонсорира и подпомага финансово Малчанков да отиде да учи в Солонската мъжка Мъжки гимназия. гимназия. Да. Прочим, ве... Тази година се навършват 140 години да. от създаването на Солонската мъжка гимназия. Ние в нашите следващи предавания сме предвидели да акцентираме и не в едно предаване, да, да акцентираме върху това важно не само образователно не. Ой, образователни институции, но и с голям прием за революционната борба. Нали така? Да, да, разбира се. Защото а, там става вече неговото запознание. Да. С, с Даме Груев, Лазар Поп Трайков и други видни дейци, бъдещи на, на вътрешната макеноладска революционна организация. След това участник в Илинденското въстание, води четато, околиски войвода и води чета по време на Илинденското въстание. В пак своя район, така да се да. каже, района на, на Неврокоп, участва в боевете при оброчието Света, Троица, Кремен, Обидим като от историческите извори, или е чи пък а, подкрепата на местното население към, към него и неговата да. чета помощта. Uh, интересен факт е, че към края на, на възстанието помага на uh, населението от Ковачевица да, да, да бъде изведено така да се каже, по пътеките в uh, свободното това княжество България и така да бъде uh, спасено. Uh, след това той uh, по-късно е uh, арестуван, uh, получава присъда, лежи присъдата си в uh, остров uh, Родос uh, Лесбос, Митилин. По-късно е амнистиран, става учител, изпратен в Пазарджишко, стар Пазарджик, където става учител. И тук искам да вметна един нюанс, който така се прокрадва и не, не се акцентира достатъчно на него. Явно по това време, когато той е бил учител в Пазарджишко се случва едно запознанство, не може да говорим категорично, с Александър Стамбулийски. Знаем по-късно какви са отношенията на, ВМРО с Стамбулийски. Но пък, може би, на... при това запознанство се изграждат едни приятелски отношения между Малчанков, чисто лични, предполагам, между Малчанков и Стамбулийски, който по-късно се вижда в политическата кариера на, на Малчанков, вече като депутат, ползва помощта на правителството на Стамбулийски. Малчанков, участник и в а, Балканските войни, а, влиза със своята чета в, а, в свободния, освобождаван Еврокоп и става околийски управител тогава, но това не трае дълго. Като околийски управител той решава доброволно да отиде да помага в преземето на Одринската крепост. А, след това активно се включва в междусъюзническата война. В годините на Първата световна война интересно, че се занимава е акционер в Балдевската мина, така малко по-различна дейност развива, след което пък след Първата световна война бил избран в две поредни народни събрания за народна Достойна кристайът. Достойна кариера. Достойна, до, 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 широко спектърна. Широко спектърна, <свят> точно така. Да. А, нещо от творческия Процес за създаването на филма на възстановки използвахте ли? Да, това е интересното, че се спряхме на а, групите, които се занимават с възстановяване на... Така. Mm -hmm. На, на, историята, нали? исторически картини. Използвахме куп клуб традиции от Благоевград, в град а, Техния клон, за което им а, благодарим. Участваха в, в, филма, както и родовски хайдути от, а, от Смолян и, и те, се, включиха. Което така, това са нали, художествените елементи на, да. на, на, филма, освен чисто Чудес. документалните. Колко е дълъг? кой формат е? Форматът? около 50 минути някъде. Да, значи да по-големи е да, да. да. Добре. Казахте, че нещо искате да кажете за клипа повече, който са подготвили. Понеже... Да, започнахме да. с идеята чисто за, за филм, но пък съществува и една песен за, за Стоян Малчанков, която се използва за основа, mm -hmm. за написването на вече авторска песен, автор на текста Ивай Лушовски и а, песента е изпълнена от а, оркестра Шевица, а пък певиците са млади и много перспективни народни изпълнителки Лидия Ангелова и Бисера Иванова от село Дръговище. Стори ми се, че видяхме в някъде в кадрите, може би и това да е. Това ли е клипа? Да. Да, а, да значи, да, ето това да. Това е клипа, който. Да. Е След малко ще чуем и самата песен, уважаеми зрители. Само искам да кажа на е, Николай Борисов, че е, не случайно го попитах за формата на, на филма Документалния до филм, защото ми хрумна идеята, е, ето сега, да може да го покажем в лектория Македония, която е на Македонски научен институт да. и която по съвместителство, аз, аз съм домакин, така да се каже, да покажем филма, когато това стана възможно предвид а, епидемията от коронавирус, и да разгърнем някакъв дебат след това, някакъв разговор с а, хората, които са подготвили тази продукция, този да. филм. Вие, режисьора Ивайло Шумски и така, ако сте съгласен... Разбира се. Лектори Македония е Точното място за. Точното да място. Добре, значи това го решихме. Сега ви предлагам като финал да чуем и какво от песента. Изображението лично ме ми харесва. Това yeah. ли са, казвате вие, талантивите талантиви? Да, Лилиянгило и Бисера Иванова. Виждаме участието и на куп традиция, които Чудесно. са в наистина традиционното облекло, въоръжение за, за епохата, която представяме. Така че опитахме се и по този начин да, да разчупим малко чисто документалната и а, частта с наследниците и все пак да пресъздадем. Последен въпрос. Някъде показвали ли сте го това филма вече? Все още не. Все, все още не. А, идеята ни беше на 22 април когато е точно годишният от убийството на Малчанков да бъде представен в Гоци Делчев. Разбира се, но предвид изваредната ситуация не можахме да го представим и предстои, така да се каже, премиерата на филма, все още го задържаме. <сък> Много бих се радвал премиерата на филма да стане в Македонския научен институт, гале... <съкълзвили> в лекторията реку... <Макинонски съкълзвили> <Макинонски> на институт имат и участие, между другото, в филма доцент Юлеков. Е, и той... А, от Юлеков, да, да, да. от Благоевград. От Благоевград и той има участие, така че, аз това казвам, връзка с Македонския <съкълзвили> институт Добре, нека да чуем тогава края от това, което остава от песента, стига да ни стигне времето. Дано. <сък> Благодаря на Николай Борисов за неговото участие, Благодаря. за представенето на тази за мен снимана много хубаво документална творба. Това беше всичко за днес, уважаеми зрители. Видяхте, чухте нашето отношение към така наречения македонски язик. Представихме един хубав документален филм, посветен на воеволата Стоян Балчанков. Ще се видим отново следващата събота, 23 май, в навечерието на големия най-светлия хубав жизнерадостен български празник празника на светите братя Кирил и методи. Аз съм Коста Филипов. Беше ми удоволствие да бъда ваш събеседник и ваш посредник между вашето любопитство, уважаеми зрители и нашите гости в студиото. Довиждане и дочуване.